Какво става, Gaming Antilope? Днес за първи път в канала ще ми гостува NPG, Andy Plays Games. Значи, приятели, здравейте. За първ път ще играем на хорър игра, която е мултиплеер и ще играем заедно, за да се справиме срещу призраците и всякакви изроди същества, които ни пуснат в тази игра. Казва се Очи. Айс. Това е първата междуто страшно мобилна игра, която ще играя през живота. Верно ли? Да. И двамата сме на слушалки, и двамата сме набичили на максимален звук в играта, за да ни е най-страшно, и ще го играем на Nightmare мод, което значи кошмарно ниво. Затова имате 5 секунди да се абонирате за канала, даваме ви ги сега. 5, 6, 4, 7, 2, още не си цъкнал червения бутон. 1, той вече е бил. 0, и нека да започваме. Анди, пращам ти... Как? Не! Ще разместите камерата, тама ни я сложих, бе! Човек! Влизаме ли? О, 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 как си махаш, как си играш? Човек, как си играш тега? Моя графика е много ви, как си играш тега? Аз нямам никаква идея, мисля, че трябва да събираме, виж, трябва да събереме 30 турбички. 30 турбички? О, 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 човек, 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 нещо идва, нещо идва, нещо идва. О, аз се крия, аз се крия тук. Я секунда правя, че идва нещо. Добре, окей. Може да тичаме, може да тичаме. Как тичаш? Еми с това горното копченце. Оле, чувам някакъв звук. Някакво пеене. Да. Чакай, какво е това? Някакви... Брат, някой пъшка. О, май трябва да се скриеме, брат. Някой пъшка, хора. О, отворих нещо. Къде бе? Джейза, Джейза. Да се концентрираме. Окей, играем. Да се отворят за неща. Я. О, отворих шкафче, добре. Това в този чекмеджент да нямаш супер нещо. О, намерих пари, брат! Гледай, намерих две турби с пари, вече имаме 2 от 30. 2 от 30, явно сега трябва да ги съберем всичките, добре, чай са. В играта пише като че почне всичко да се тресе и чуваме това, значи призрака е наблизо. Ей, какво да направим като е наблизо? Трябва да се скрием. Къде да се скрием, бе? Ма не, той не може да влезе в тази стая според мене, или тя. То, дей дем не може да влезе в тази стая. Давай ти! О, не, не, не. О, what, what? Бре, аре да излизаме, да излизаме, ние сме... What? О, виж какво, кой има? О, някакво... What, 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 влиза, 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 влиза. Чакай бе, чакай бе, тук има стълба, как ще влезе бе? Виж, има око. И това е око. Я да го цъкна, виж какво става, гледай, гледай, гледай какво става. О, има едно оче. Виж, виж къде е, гледай, виж. О! Окото показва къде е призрака, брат. А, е това е много яко, добре, и разбра ли нещо от това око? Еми на някакъв коридор е. О, минава някъде наблизко. Идва, аз се открива с зад вратата, зад вратата. А, чек! Не! Зад вратата съм аз. Абе, дама се стреснах! Зад вратата съм аз. Окей, окей, окей. В момента сме в кухнята, тук мога да си направим някой облеп. Айде да си направим сандвич. Гримас шейк. Да си направим гримас шейк. Гримас шейк да си... Айде, бе, тая, къде са и парите? Къде е? Къде са и парите на тая? Добре, не разбирам къде е, нямам никаква идея къде. Търси за турбички, момче! Търси ме пари, брат! Отваряй всеки един шкаф! Трови в букука, мога ги скрива! Приятели, в момента трябва да отжогим призрака. О, човек, пак е тука някъде. Обираме къщата на призрака. Човек, аз да бях и аз чак да ни преследвам. Аре бе, брат, как се отваря ти? Е, някои неща явно не мога да се отварят. Добре, дайте, излизам, излизам и влизам в другата врата. Чакай, чакай. Е, тук влизам. Окей, влезнах. Окей, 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 идвам с тебе. О, ето бе, брат, гледай, турбичка изпусна я. Да бе! Браво бе, Дени, добре, добре си ти. И намерих парсел, който никога не е бил изпратен. Кво е това? Ми някаква пратка, човек. О, това е друг коридор. Чай, чай. Чай, какво има тука? А, тука можеш да ми... О, не, не, май трябва да изчакаме. Човек, май някъде напреде. Май някъде напред, чудове. Ето, взимай окото и виж къде е. А виж още една турбичка. Гледам къде е, чай се. Той е в някакъв... Той е в някакъв коридор с шкафове и неща. Я? Чакай. Имаше май килим, брат. О, о, виж. Буквално имаше някакъв... О, това е някъде при нас вече. Не бе, не е при нас, бе. А чай да влезем? Не мисля, че е при нас, чакай. Окей. Давам ли напред? Да бе, ама... Не бе, не е тук, бе. Тук има някакъв часовник. Това е часовника от Stranger Things. Окей, дай влизаме в друга врата, бързо. Ех, тая. Няма никакво е къси. О, добре. О! О! О, уши! Бягай! Джизас! Ох, майко мила! Тебе ли те пада? Не знам, бе, брат! О! Някакво... О, брат. Окей. Айде пак! Play again. Play again. Добре, поне намерихме изхода. Добре, сега знаем къде са турбички. Знаеме къде е изхода. Да. Okay, аз тях двете турбички бяха в тази стая. Взели ги? Да.
Добре, ама те на същите места ли са? На абсолютно същите места са, просто не трябва да умираме. О, не, никакъв шанс, тая да мине и тогава. Хайде, хайде. Добре, тая кухня давай. Май не беше толкова риска. Кухнята имаше някъде май. А, или нямаше нищо. Е, тук май имаше една. Ето я, взех я. Да, бе. Но добре. Тук взех третата турба, мисля, че няма повече. А, имаше една там в коридорчето. Да. Чакай само да мина. Run. Run. Run for your life. Братле, ако искате още такива видеа, абонирайте се. Абонирайте за канала с камбанката. Я, турбичка. Е, тук беше това, човек, тук беше. Еми, значи, начин е. Тя го е сменила. Не са на същите места. Ах, този беше тръмръсен. Искаш да видим къде е? А, ето една турба. Взех я. Взех я? Добре, окей. Я чай да видим къде, гледай. На вторията. А, иди. Видях я, о майко мила. Бате, пак те уби. Ма тя ни приклешва. Това си човек. Топя айс, ще извада очите. Окей. Изчаде. О, намерих турбичка. Така. Имаш още една. Намерих някаква кисийка. Тапа да се научи да си ги крие на различни места. Кво е това? О, тук някакъв тостър почна да гличва. Добре, аре, аз си слизам. Добре, брат. Значи, мисля, че трябва да затваряме вратите. Човек, букука май се е разместил. Къде се е разместил, букука? Че, е, тук имаше. Тук, да, тук има ли нещо? What? Намерих, знаеш какво? Намерих, трион ли намерих? Трион? Трион? Да, да, бе. Можеш да го да набудеш изрода с него? Не мога. Но на мястото на Триона преди имаше пари. А сега няма нищо. Мисля, че Айс е някъде наблизо. Айс да си гледа демон... О, ето пари, искаш ти да ги вземеш? Я, къде са парите? Е, тук в коридорчето. Аре, взимам кисийката. Взимам кисийката. Айде, как се взимам кисийката? Не можах да я взема. Чай сега. Явиме сега, имаме някаква карта. Буквално не мога да разбера нищо от тази карта. Брат, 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 брат. Стой, взимам парите. Цъкам окото и се махам. Добре, айде. Значи, сега трябва влезам в този коридор и веднага влезам в някаква стая. Веднага? Айде. Е, в тази дясна. Влизаме ето, влизаме ето. О, мале, мале, тя беше до нас! Влиза, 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 навътре, навътре, навътре. Затвори, няма да влез. Окей. Сега представя да си го. Още пари. Няма, аз имам око, аз имам око да видим къде е. Имаш ли шпионирай? О, виж, шоколадови и бисквитки. О, дай да ми изядем. Ще ги ползваме за гримас шейка. Добре, чай сега да видим. Оооо, този пак е тук, човек. Някакъв, този телевизор почна да се гличва, трябва да се купим. Ето, гледай са, цъкаме да видим къде е. И къде е? Пак нищо не мога разбира. Това е таш, не знам къде е. Буквално нищо не мога разбира от това тъпо око. Ааа, защо се отваря тия шкафове сами? Anyways, според мен е няма. Май не мога фирма. О, стой. Тук има някакъв. Видяха, видяха. Къде бе? Не! Брат, страх ме. Брат, брат, брат. Окей, това не беше добър план. Оле, ле! Това не беше добър план. Трябва да нагоре или надолу? Дени, гад, демет! Ние сме обратно в играта. Обратно, намерих една кисийка. Добре, дошла, кажи ми. Намерих една турбичка. Къде бе? А, намерих аз една. Намерих втора турбичка. О, никакъв шанс да излезе да сега. Та да се махам. Така! Излезнах, влезнах и излезнах. Тле! Ако не убият, нямам живот ти повече. Брат. Рън! Бегай, очакай. Окей, взех окото. Избегах. Вземи още едно око. Окей, взех окото. Избегах и не мисля да се връщам аз. Добре. Окей. Чай сега. Атака, спринт. Спринт, момче, взима окото и бързо вътре. Влезнах! Са, турбички търсим. А, намерих турбичка, добре. Окей, три турбички от 30, добре сме, добре сме. А ние, що сме решили, че си грабваме на тези върши къща? Брат, че сме речени, трябва да се намерим пари. О, виж телевизора, гледай. Телевизора си бъгва, сега не мога да си гледам Николай, си гледам. Мале, тази трябва да стане... Бързо, тичай на долния етаж, момче. На долния? Добре, искаш аз да се кача на горния. Ти стой на долния. О, ето посока, бе, брат! Тя на долния етаж. На долния етаж, не. Ме рахвам горе, рахвам горе, бързо. Чакай се, окей, давай бързо. Сприт, сприт. Давай сега тук, взем уче, взем уче. Окей, взем уче, бързо близи, дясно, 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 дясно.
Добре, я има тука, няма нищо. О, браво! Турбичка, турбичка за щастие. Там имаше една турбичка преди. Тука няма нищо, тука няма нищо. Окей, окей, окей. Та къща е пълна с мухи! С мухи? А тука... Добре, чай, нека да видим къде е са. Да не сме тъпи. Аз я видях аз! Сега да я видим очите. Нагоре, нагоре, газ! Газ, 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 газ! Окей, стигнахме горния етаж. Аз продължих нагоре. И аз, и аз съм нагоре. Аз не съм какво става. Влизам в ляво. Влезам, в банята съм, брат! Не знам, а влез някъде бързо. Опитвам се. Имаше турба в туалетната. Окей, влезнах някъде. Къде? Не знам. Стой сега. Не къде е първо и тогава. Тя минава покрай мене в момента. Минава стълбищата, малко. Добре, тя някъде при мене. Брат, аз съм в някакъв дънжън. Виж колко пари има, бе. Аз съм в някакъв дънжън. Какво правя тук? Как да ги замисля? Майко, окей, взех две турбички. Човек... Аз съм в къщата на Спайдермен. Трябва ни трилона, за да... Такоме. За да отворим тава, брат. Бе, вземи парите поне. Взех ги, имаме 7. Брат, чай, дръг къде, искаш ли? Братле, да. Бе, гледай къде. Това нищо не ми говори, брат. Това е на долния етаж, окей. Давай. Аз идвам следващата стая. О, виж. Аз намерих някаква друга стая. Намерих някакво число. Едно. Влез някъде бързо. Не чувам, близо. До мен е някъде май. До мен е май. Окей, окей, крий се, защото не умре. О, тя май на моя етаж! Да, тя е на твоя етаж. Тя е на моя етаж, тя е на моя етаж. Окей, стой да се махне, изобщо не излезе. Така. Го обстеваш. Човек, сако дойде от някъде тая. Добре, окей, мога се чакай. Добре, чакай, къде е? Да. Окей, на долния етаж. Давай, съдържай. Няма нищо за себе. О, турбичка намерих. О, а тук може. Отварям шкафове. Джоба всичко, което мога. Ние сме намерили 9 турбички, брат. Намерих още едно число. Да, аз намерих турбички. О, е някакво радио с музичка. О, брат, скри се. Влизам. О, на нашия етаж. О, мага, съм зад тебе! Стой, къде? Аз под мен е тук някъде са. О, чай, стой тук. Денка, да си пуснем. Айде. О, я, рики, тики, тики, тики. Глей са, DJ APG. Чик. О, е. Чай ще ни копирайт. Окей, мога. Получим. Чай, дим къде. О, качва се при нас. На втори етаж, който знаеш, че ще върши. 12 турбички имаме. Бра. Това е коридор, нали знаеш, по-добре да влезе в стаята? Да, влезе, ще. Човек, влез някъде, ще умреш за нищо. Тук има врата, ела. Това е същата врата. Да. Чай да чуем, че минава покрай нас. Имаш ли очи? Нямаш. Да, не, нямам. Но мога да си купа! Не, ще купа. Да, само това ми трябва. Стой сега. Рън! Окей, стой. Рън по гърле! Стой. Мисля, че това е окей. Не знам къде се намира, още куча ми фарк. Приятели и врагове. Ако я видиш просто... Аз влизам в някаква друга стая. Мата не е стая. Чакай сега, ако ме срещне тая... Нищо, нали имаме спринт? И какво ще спринтирва до обратно? Да. О, влизам в нещо. Има още един етаж. Това е тази магиосна книга. So sense. Човек, ма тя тук сигурно може да се качи. Да се надяваме, че няма да се качи. Ще ходим, а? Тупя вещер! Чай да видим къде е. Тя е на някакви стълби. На най-долния етаж, бързо. На най-долния етаж. Дай да... Да си ходим. Да. Да минем от тук и да намерим някаква врата тук. Ай, тук има врата. Къде? А, това е дънжена, дето намерих с торчовете. А чакай да видим, да не съм взема патриона без диска. Не, не съм. Е, сега значи трябва да слезем на най-долния етаж. Да, само там аз го гледам. Тя е тука, значи сега трябва да слезем на най-долния етаж. Дали? Но трябва да изчакаме да мине. Явам да ли леко е тата? Виждаш ли? Няма ли? Май, чу. Оу, дейм! Така.
отворен, не е тук, не е знам къде. Айди, ела, ела сам. Тук има на горния дъж. На горния, надолу ли е? Да, надолу е. Добре, ако излезе... Уй, че ме разпрети. Ах, мамка! Удари се в нея ли? Да. Брат! Айде пак. Добре, искаш да се разделиме? Аз ходя на долния, да разделим, добре. Ти да ходиш на горния. Добре, аре, разделяме се. Окей, ама дай сам. Събираме парите и се разделяме. И гледаме да не умираме. Добре. Тършуваме всеки аз тебе. Това игра е интересна, бе. А, особено като я схванеме. Окей, взех турбата. А, да, ай, защо пъшкаш толкова много, бе? Че бе взема това около да видим. Чакай, ще бъдем в Войдорство. Не, някъде тука е. О, мага, тука през цялото време има уста до нас. Какво? Имаме през цялото време става до нас. Тя е тук. Това е тук, бяхме ние. Тя е тук, внимай. Намерих число. А, защо съм сам? Розан... Розанхи е намерил някакво число. Ти се казваш Роза. Уат, защо има толкова пари при тебе? Адски много... Окей, аз влизам в другото. Намерих малки сики. Аз намерих, искаш да видим къде е? Да. Май на долния етаж. Това е мазето, където е това. Уууу! Опа! Ти ли го направиш? Това е бизнеска. И сега те ще ми чуе къде сме ще ни убили. А, ма, между другото, верно ма е така. Майка ти се дава без шум. На най-горния етаж е бързо, бързо. На най-горния? На най-горния етаж е да отиваме най-долу, бързо. Бързо най-долу, бързо най-долу. Но пак ли ще ме дадем, айде? Бързо. Добре, ти отивай надолу, аз ще събера парите тук и ще намеря. Отивам надолу, отивам надолу, yes. Най-долу етаж съм. Ще ли стигнеш? Ще ли къде? Окей, тя на горния етаж. Идвам и аз надолу. Спринт! Тук намерих турбичка. О, намерих още едно око. Човек, човек, човек. Добре, да спринтирам, в някакъв килер съм. В някакъв килер съм. Тук има някаква тайна врата. Тук има някакъв затвор. Аз някакъв. Обикалям в момента в някакъв коридор. И там мацка около мен е... Чакай, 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 чакай се. Аз обикалям да не ме срещне сам. Дени... Човек, човек, влизам. Вътре, вътре, аз съм вътре. Влизам, влизам, влизам. Ооо, гала, някакви грозата, някакви грозата пизуване. Беше ли зад мене? Да. Ужас. А тук има ли да ми го? Хора, представете си да бъдете в някакво мазе и да ви гони някой. Ами аз бих бягал. Хора. Аз даже нямам още би... О, пак е тук. Тя е тук някакъв. О, бягай. На, рън, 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 брат. Бегай. Аз ще се скрия. Май не работи. Да, а? Стой там. Не мърдай! Просто не мърдам! Не мърдай! Не мърдай! Преди си наумрял, Дени! Преди си наумрял! Окей. Само ако ми изкочиш някъде, а тук са и стълбите, не? Ако умрем, ще умрем заедно. Арена там, бързо. Дай да изследваме района. Брат! Окото! Окото на иллюминатите! Е, тук, тук, тук са. Взех око. О, тя е тук някъде, знаеш ли? Трябва да влезем в някоя стая. Тя те фана! Влез в другата стая, да си минаме по реда на нещата. Да, да, да. О, видях ли човек, видях ли? Да, бе. Качи се по стълбите тук, що? Да, бе. Да. Последния момент. Добре, ще изчакаме да отиде долу, трябва да изчакаме да отиде долу. Да, за да ни е спокойно горе. За да ни е мирно душата. За да ни е спокойна и мирна главата. За да ни е мирно душата. Къде е са, яви? Чай са. Това къде е? Тя е долу, бе, тя е долу. Долу, айде нагоре. Окей, давай нагоре. Така, окей. Бързо. Защо използваш спринта? Бързо, момче. Бързо, момче. Добре, взе парите, влез някой момче. Добре, влизи в тази стадата. Айде, окей. Да е от джоба на стадата. Ето, изглежих нея и съм малко... Намерих някакво число. Брат, не знам какви са тия числа. Ма, сигурно ни трябва да нещо, така че взимам. Е, взимам ги. Чай да видим къде е. Според мен къде е тук. Мари, ще чакам малко... На това етаж е. А, не! Слезе надолу, слезе надолу, слезе надолу. Сигурен? Да, слезе надолу. Архам да намерим. Къде беше на стрелна, нека да надава ли? Мога, тук съм теква баня. Има ли в Кенефа нещо? Дени, в Кенефа имаше кафе, кафява тук. Взимай. Окей, аз намерих още едно око. Брат, намерих още една турба. О, о, о! Човек, аз намерих супер много неща.
Не умирай, моля те. Аз без искам се озовах горе. Скри се, бе. Офа, лелей, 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 спринт от някъде. А така, ала при мен. Добре. Окей. Стой сам. Не знам как оцеляхме. Ако тази се качи тука... Ела ми, бе. Ела ми, бе. Това искаш да кръвачиш, бе. Това е на третия, най-долу. Окей, сега е нашия шанс. Трябва да намерим у нас тази триона. Тука ли беше? О, ето я! Е, тука е. Това ли е? Да. Окей, събери пари, да. Така. Ето, ето, давай, давай, давай. Режи! Хайде, let's go. What? О, това е между етажите. What? Рисунки на деца? Къде, бе? На стена? А! Чек, чек, чек. Виж, кой е това? Къде отида, бе? О, не! Къде отида, бе? Спалнаме долу! Ма къде отида? Как отида долу? А ти не си ли ти долу? Не. Ма ти какво направи? Минах през някакъв портал, човек. Ма как ти отида? Горе. Къде, бе? О, what? Ма не, за какво ти да... Добре, елай ти при мен. Къде сме са? Са сме в мазето. Е, това... Значи, може би и тук би трябвало да има някакъв портал за горе. Не, май, по-скоро това е фаст трак, за да минеш отдолу нагоре. Това е много яко, бе. Еми, да, ма си. Има 15 турбички, Дени. Това не е личния рекорд. Тя е на нашия етаж, тук, на втория. И сега, сега му покажа тук някакво. Не, тя е на първия, тя е... Да, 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 и също дойде на слънце. Човек, тая игра става все по-добра. Окей, взимам тази турбичка. Така, лек става турбичка. Ако я видиш, обръща на другата, а най-цепо спринта да не дадеш. О, не само стълба, защото не ще гадеш. Защо цъкна сега спринта? Брат, за да се махна по-лечо стълбищата. О, трубичка. Окей, намери кукло. О, на нашия етаж тук е. Трябва да се скрием някъде. Не, не, намери. Брат! Трябва ни ключ. Брат. Заклещени сме. Заклещени. Чай, стой, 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 APG, нали? APG here, нещо. И APG here. И следващата събота в 10 часа може да ни гледате пак, където ще играем всякаква друга простотия. Напишете долу в коментарите, за да разбереме коя. Обичаме ви и пау! Чао!